процедура за лице, апаратна процедура за лице, радиочастотен лифтинг се казва. Искаме с него да подобриме структурата на кожата, действа добре на фини линии и бръчки. Сега ще покажа процедурата. Първо започваме с почистване, също работим и върху деколте. Ще използваме тук един серум, който има много хубави компоненти вътре. Витамини, пептиди, подхранват кожата на лицето, действат добре, стимулират колагена и така. Нещо си мислиме, си измисляме някакво.